И здравейте хора, аз съм Божо и ще ви покажа Odd Ice Performapal Deck Profile. Не е съвсем завършен, ама какво да кажа, направих го и мисля да ви го покажа. Първо играя Performapal Beat by Turtle. Играя на 3 пъти, защото много обичам тази карта, заради ефекта и в монстър зоната, когато е унищожена в битка. Тази карта, същата карта, която е унищожила, и тя се унищожава. Затова много я харесвам. Performapal Trumpwitch и Performapal Trumpgirl, Performapal Partanga, Performapal Swordfish, Performapal Guitar Guy Turtle. Не мога да произнеса, съжалявам хора. Performapal Guy Turtle, Performapal Frydonkey, Performapal Monkeyboard. Тази идон, тази са немски. Нищо, не ми пречи. Performapal Silvercall, Skullcorba Joker, Soul Tiger, Raingold. И това бяха Performapal картите. Сега ще ви покажа тези, които са от частта Odd Ice. Monster Excalibur AEB1, Metaphys Armed Dragon. Тази сте я виждали, няма да я казвам, защото е много дълго. House Hunter, Dragon Pulse Magician. Извинете хора, тук не е подредено. Dragon Pulse Magician. Извинете. Dragon Pit Magician, Noble Dragon Magician, Old Dragon Magician, Stargazer Magician, Timegazer Magician, Wisdom A Magician, Odd Ice Pendulum Dragon. Това бяха всички монстъри. Нека да започваме с спел картите. Skyris, Pendulum Call, Summon Sard, Mystical Space Typhoon, Sacred Sword of the Seven Stars, Twin Twister, Terraforming, Pendulum Shift, Forbidden Dress, Pendulum Racing, Plumization. Това бяха и спеловете. Играя по-малко трапове, защото в такива декове не се използва. Даже в принцип въобще не се използва трапове, обаче аз реших да се добавя. Traptex, Traphole, Nightmare, Torrential Tribute и Command Performance. Много готина карта. На този ход на опонента, всички негови чудовища, аз ще изпълня в него ходе, всички негови чудовища се обръщат в Defense Position. Те не могат да сменят от Defense Position в Attack Position до края на... Те не могат да се минат в Battle Position, т.е. до края на хода. Затова много обичам тази карта и я искам на още 2 пъти. И мисля си я купя, може би тази събота ще ходя във Варна Games. Изненадата наближава. На 26 ще ми пращат колета, майка ми ще ми праща колета. И може би ще дадем май 3, 4, 5, 6 някъде там. Така, започваме с екстра дека. То всеки го знае, този екстра дек.
Run Ace Pendulum Dragon, All Dice Metaverse Dragon, All Dice Absolute Dragon. Това е Enlit Tenment Paladin. Enlit Tenment Paladin. Той се призова с един тунър и един нетунър монстър. И сайд дека Pendulum Storm, Drama Algun Major, Pendulum Reborn, Pendulum Back и Pendulum Rebirth. Ако ви е харесал този дек профайл, който всъщност още не е завършен, т.е. по принцип целта ми е да си направя перформапал дек, обаче може и да е All Dice перформапал дек, не съм решил още. Имам доста перформапал карти и ще видим, обаче не ми достигат тези карти, които много ми трябват. Много се надявах да ми се падне от Breakers of Shadow, да ми се падне перформапал Pendulum Sorcerer, но не ми се падна. И това беше от мен. Ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре, абонирайте се и до скоро.